Здравейте и добре дошли в Кариерна академия. Днес сме в рубриката Нашите партньори, а на гости са ни Sunrise Resort. Здравейте и добре дошли. Моля, представете ни се. Добър ден! Казвам се Донка Минкова и работя в резорта от 8 години. Започнах като ресторант менеджер. В момента съм менеджер на ресторантите и баровете на двата хотела. Здравейте от мен, казвам се Стефани Стоянова и в момента съм фронт офис менеджер в Sunrise All Suites. Започнах така своя път в компанията през не толкова далечната 2023 година като асистент на фронт офис менеджера. Този сезон ще имам възможността така да ръководя екипа на рецепция. Какво специфично може да ни споделите за Sunrise Resort? Sunrise Resort първо състои се от два хотела, както казахме Sunrise All Suites и Sunrise Blue Magic, като се намират в град Обзор, едно така спокойно, така доста зелено бих казала, курортно градче, което съчетава идеално морето и планината. Намира се също така и на равно разстояние между двата така по-големи морски града Варна и Бургас и е в близост до доста приятни и доста така исторически по-малки градчета, като например Несебър. Разполага с много паркове, различни развлечения за всякакви възрасти. Също така самите хотели предлагат доста удобства, поради които даже бих казала, че за една много спокойна, ползотворна така семейна почивка ние сме по-семейно ориентирани, дори не е нужно да напускат комплекса. Имаме, като започнем от комфорта на стаите, разнообразни ресторанти, барове, анимационна програма, общо взето всичко така необходимо за наистина едно добро лятно преживяване. Какви специалисти търсите във вашата компания? В компанията търсим специалисти от всички отдели. По-специално мога да кажа за ресторантьорството, ресторанти и барове. Имаме нужда от отговорник търговска зала в инклюзивните ни ресторанти. Също така главни бармани, симпатични млади хора, знаещи езици, които да отговарят на изискванията за барманство. Те работят в баровете, които са и инклюзивни, и ала карт. Да допълня също и към колежката за администрация, за рецепция. Търсим, като започнем от пиколо, администратори, също така и асистент на фронт офис менеджера, като по принцип бих казала, че всяка една позиция може да е един много добър старт за младите хора, така студенти, желащи да се развиват в сферата на туризма. Има ли студенти от Икономическия университет Варна, които работят при вас? Към момента нямаме колеги от Икономическия университет Варна, но много бихме се радвали това да се промени. Вярваме, че младите специалисти от университета биха се вписали идеално в нашия екип и биха били едно прекрасно допълнение към нас и с удоволствие ги каним така да станат част от Sunrise Resort. Какво бихте посъветвали младите хора за кариерното им развитие? Моят съвет е преди всичко да опознаят себе си, да знаят точно в каква посока искат да се развиват, какви умения имат и да продължат упорито с образованието си, защото образованието е най-важното нещо в развитието на кариерата. По този начин успехът им е гарантиран. Също така бих искала да кажа да бъдат гъвкави и адаптивни, да не се плашат, когато постъпват за първи път на работа, да успеят да се адаптират към нов екип. Това е. От мен, така като млад човек, ги съветвам да излизат максимално от зоната си на комфорт. Защото с всяка едно такова предизвикателство към самия себе си, винаги придобиваш по нещо ново като умение, като знание, което абсолютно знаем винаги е от полза в така едно кариерно израстване. Също така, нека да бъдат, както и колежката каза, постоянни в ученето, то да не спира след университета, просто винаги да са любознателни и да имат просто мотивацията да се развиват професионално, защото всяка една позиция, както вече казах, може да бъде един много добър старт до достигане на желаната така длъжност.
Мога да дам няколко примера, като, например, миналата година един от нашите рецепционисти показа наистина изключителни умения, голяма отдаденост към работния процес и това лято ще работи при нас като вече вместо администратор, асистент фронт офис. Също така, ако трябва да дам и личен пример със себе си, преди да започна работата си в Sunrise All Suites, работих като рецепционист в по-малки хотели, такива семейни, но реших да предизвикам себе си, да се развивам и затова кандидатствах на асистентската позиция в тази компания, която ето сега ми помогна да стана и фронт офис менеджер, както вече казах. Какви качества са нужни да притежават студентите, за да се реализират на пазара на труда? Първите най-необходими качества за развитието на пазара на труда са комуникативност. Трябва да преодолеят своята зона на комфорт, трябва да умеят да се изразяват ясно и ефективно, адаптивност в работата в екип, да се умеят да работят добре с други хора, да координират усилията си с тях и готови да се приспособяват към новите предизвикателства и ситуации. Друго, което бих искала да кажа, инициативност. Възможността, желанието да поемат отговорности в новите предизвикателства. Аз с нещо, с което да допълня колежката, е по-скоро увереност, колкото и да е трудно в началото, и бих казала така една позитивна нагласа, тъй като знаем с усмивка всичко се получава по-добре. Благодарим ви за това, че бяхте част от нашата кариерна академия. Благодарим ви за поканата. Благодарим и с удоволствие ще ви очакваме във форум Кариери да се видим и поговорим и на живо. Абонирайте се за нашия YouTube канал, за да следите всички бъдещи интервюта, които предстоят с бизнеса. До скоро!